Госпожа Маргарита Киричева и директор на библиотеката господин Риков. Аз като домакин ще взема през думата. Много ми е приятно, като виждам толкова млади хора, толкова цветове, толкова красота в библиотеката. И се радвам, че припознавате нашето место, нашата библиотека за едно добро место, където могат да се случват тези неща. И ще използвам възможността да си направя и реклама, че наистина ние сме страшно добро место. При нас наистина се случват много интересни неща. Имаме лято в библиотеката, специално за нашите млади приятели. И тази вечер официално откриваме нашето лято в библиотеката. Всичко при нас е абсолютно безплатно, трябва да го знаете. Регистрации, ползване на книжки. Дори ако закъснеете и за не ви глобим, ако се върнете книжките в събота няма глоби. А е една много интересна инициатива, която може би ще е интересна на по-големите. Тази година има една инициатива Читател на годината. И този, който е прочел най-много наши книги през тази година, ще празнува Нова година в Брюксел. Така че идвайте, четете книжки и ние ще ви очакваме с радост. Колкото до това приятно събитие, за втори път не се случва и се радвам, че и мисля, че ще стане традиция. Много добре работим с Боряна и дано продължаваме така. За мен всичките картини са много красиви, но аз ги оценявам като уик. Затова давах думата на госпожа Иванова да ги оцени като професионалист. Предлага тук директора на библиотеката и аз се записвам веднага и всеки ден считам да чета книги. И на мен се ходи в Брюксел. Малко преди да започнем, си спомнихме с господин Риков, времето, когато ние бяхме колкото вас. Детски отдел на библиотеката, тук още нямаше тази библиотека, която е срещу театъра. Там се събирахме на опашка, чакахме, за да си върнем купчинката книжки, за да си вземем нова купчинка книжки и да ги върнем буквално след 15 дена да си вземем още. И постоянно четяхме. Така че имайте на предвид, че в книжките има много открити светове, много загадки и трябва вие да ги откриете тези загадки. Четете повече. И продължаваме с изложбата. Този арт-клуб Криси, малки ръчички, голямо изкуство, аз присъствах
като работихме с децата с глина. Те се запознаха с работата с глината, какво се случва с нея. Тук даже имаме няколко неща, които са останали и се показват. Но не бях виждала техните неща, които те са направили. Днес, в по-ранно време, минах, като видях какво е закачено, просто те наистина изкуството е голямо. Просто бях изненадана от страхотните неща. Имайки предвид, че в този арт-клуб всъщност рисуват деца от 4 годишна възраст до 16 годишна възраст. Диапазон е доста голям, но и на тези, които са 4 годишните, просто нещата са страхотни. Боряна, която е моя ученичка, и аз се радвам, че щафетата се предава, значи това, което тя е научила при нас в Брегов, продължава и след това и продължава да предава знанията си на по-малкото поколение. Това е страхотно. Аз искам да й пожелая много успехи. Децата я обичат, това се вижда и виждам, че тя наистина доста помага на децата. А това, което тя ще помогне, това е естетическо възпитание, което те ще получат при нея. Гарантирам ви, че ще бъде нещо положително за бъдещето на тези деца. Те ще видят света по-красив. Винаги ще го виждат по-красив. И за да не продължавам много, че аз май повече се отплесмах, ще дам думата да представи децата на Боряна, преподавателя. Благодаря много. Здравейте и от мене. Радвам се, че мога да ви кажа на това място. Здравейте, това е втората наша изложба и, както сами забелязаха, тя е съвместна. Освен на децата има няколко мои изложби, така и вие да се запознаете на какво могат да науча вашите деца. Надявам се, че изложбата ви харесва, няма да бъда многословна. Искам да ви представя виновниците един по един и да ги посрещнете с бурни аплодисменти, защото те са положили много труд, за да видите всичко това тук. И така ще започна с представянето на най-малкият ми участник, 4-годишната Теодора. Следващият ни участник е Антония. Ивка, Ирина Стоева, Ралица Огунова, Асен Присадов, Кристиян Иванов. Искам да ви уведомя, че преди горе-долу около месец той спечели и специалната награда на Патриарха в Великденския конкурс. Следващият ни скъп участник е Кристиян Милденов и непосредствено Диляна Христова. Ана Мария, заповядай. Вики, Виктория Цветкова. Това ме подсеща да ви уведома, че на предната ни изложба имаха цели 6 продажби, като две от продажбите заминаха за Европарламент. На две от децата, една от творбите е точно на Виктория. Продължаваме Тереза Пиналова. И някъде там се крие Ангел. Пламена Георгиева, Боян Узунов, Деница Кеманова, Наталия, заповядай, Наталия Вълкова, ето го и Петю, Петър Михайлов. Заповядайте тук пред мен, да можем да си направим една групова снимка. И сега да ви представя и най-големите ни участници. Тези, които са били първия път, ги познавате вече. Това е Теомира Смиленова и Кристина Йорданова. Мисля, че не съм пропуснала някой.
черпите